Днес ще бъда Слави Трифонов. Канен съм на рожден ден, партито е тематично и всеки от гостите трябва да бъде преобразен като даден музикален изпълнител. Аз реших да бъда Слави Трифонов, защото за целта трябва да се обръсна, трябва да се покрия косата и да се гримирам. Никога не съм се гримирал. Не смятам, че може да е кой знае колко трудно. Имам по-малко от 2 часа, за да се преведа в различен вид. Ако не спра да говоря, няма да имам никакво време. Дайте да видим какво ще се получи. Не се разлепил, надявам се да изтрае поне 2-3 часа. И сега ще взема този фондютен и... Какво ще правя направо, не знам. Така ли се слагат? Ужас. Нищо не разбирам. Така. Реално има прилика, окей. Мале, те очила станаха целите в киреч. Добре, нека малко засъхне и пак ще ги сложа. Парто в разгара си, но аз трябва малко да почина, понеже я да влизам. Партито мина, почетохме рожденика както подобава, беше забавно, но е време да се починем и да лягаме да спим. Саша, жив да си, партито беше яко, отпразнувахме те. Аз утре сутрин ще мисля как да изтрия този грим. А сега в 4 часа лека нощ.